приятели, добре дошли в новият ми влог. Днескашното видео отиваме в Винтерберг на снега. Там ще спим една вечер. И на другия ден ще се прибираме. Чака ви забавен влог, затова че останете до край. Също така не забравяйте да се абонирате за канала. Сега намираме се пред Lidl, чакам и другите и ще тръгвам. Не тръгвам. Хора среща. Аман, тръгвам. Той може да го стопи. Чао! Няма. Не тръгваме, хора. Хора, спряхме за туалетна. Погледнете сега. Колко е красиво. Много е красиво. Хора, пристигнахме. Много е студено и много сняг има. Даже не може да се качим тук на байра. Горе е хотела, май. И да. Хора, не обръщайте внимание. Хора, не обръщайте внимание. Просто. Хора, сега се обличат тук така още малко и тръгваме на пистата вече. Дани! Айде! Дани! Дани! Данито ни чува. Давай, Дани. Давай сега. Хора, намерихме шейни. Ето го Данито. Хора, не се пустахме няколко пъти, обаче не мога да ви снимам, защото много е студено, нямам памет, даже в момента снимам от Snapchat и много е студено и памет нямам, не мога да снимам, даже преди малко паднахме и вече ще снимам, мисля, че когато ще правим нещо друго. Хора, отиваме вече към хотела и на хотела има басейн и там ще ходим. Добре, Добре, заварили. Хора, малък румтур от нас. О! Какво ще правим? Аз искам да ходим на басейн. Искам и на басейна. Кажи здравей. Не, клипче. Кажи здравей. Хора, малък румтур. Хора. Малко взема колонката, барка тя. Той не сме само тук. На този етаж сме само неспокойни. Шо! Трошки сода. Ела при нас. Идваш ли при нас на гости? Румтур щяхме. Румтур щяхме да правим. Нищерен, чао! Като влезете, виждате една врата. Тук е малко така. Виждате, тук има две легла с бомбони отгоре. Да. Лампички, кружки, не ми виждате тук чорапите. Зарядното. Да. Тук има зена. И тук има един стол с нашите дрехи. И тук моите обувки. Радиатор, който не е топъл, пък е напет. Тук ми е едно като Бюро. Като бюро, като шминкташ, аз не знам какво е. Тук какво е това? Фейк лампа, не знам аз донесах вода от майка, защото лъжа няма. Тук има пенуар с пенуар. Моя пенуар, грозен телевизор. И един гардероб. Да, хора. И банята. Космяса. Нищерен, беце! Имаше коси на змията, хора. Да, хора не са от нас, хората не чистят тук. Това сме. Абе, общо да ти не е много хубаво. Да, Берекет си взена. Абе, поне загаси.
Хора, сега преобличаме се и отиваме на басейна. Добър ден на всички! Това е втория ден от нашата зимна почивка. Сега дойдохме на един Макдоналдс. Хора, не обръщат внимание, майка ми пак ме пакетира. Кой иска да си правиш? Си прави история с кафето, ама не е лъхичка. Обаче Настрани. С елхичката, ама елхичка няма нещо. Намерихме, така да кажем, и елхичка. Маля, хора, много сняг, вижте. Вижте сега. Хора, дойдохме тук така да пием там по един чай. Той сега отиваме. Едва намерихме място, чакахме човека да излезе и колко много го чакахме, докато излезе. Много са гадни тук хората. Дойдохме сега тук, отиваме да пием чай и май ще се приберем. Здравейте, приятели! Хапчи чипс. Дърва ли ще слагаш, бате? Да. Чакай да стана. Как се чувствате? Как сте? Как е Винтерберг? супер! Какво пиеш? Кафе, капучино. Дане, ти как се чувстваш? Хора, как се чувствате? Прекрасно, благодаря. Паркирането малко. Много хора, много тропат. Много тропат. Много е изкуствен снега. То даже не става да правиш топки снега. Кой беше? Хора, вече тръгваме за Дисбург. Прибираме се. Това беше от нас. Добре. Не забравяйте да се абонирате. Това беше от нас. Чао!